Здравейте, това е втора част на предаването Документите. Аз съм авторът и водещ Антон Тодоров. Телевизията е Европа. Тези, които не могат да ни гледат, могат да ни слушат по Радио Европа новините сега на 105.6. Мой гост днес е професор Милко Палангурски, историк, преподавател във Великотърновския университет. Според мен най-добрият познавач на материята и темата, която имаме днес, Търновската конституция и моделът на държавно управление в България. Това е темата днес. Продължаваме с професор Палангурски. Аз от вашата книга искам да покажа всъщност софийския равин Гавриел Рафаел Алмазнино. И ми е интересно пък как сте му намерили снимка на този равин. Равина снимката седи в така нареченото табло на народните представители. В някъде в средата на събранието трима фотографи правят снимки на всички тези, които са в Търново в този момент. Да. Между другото, снимките са за 212 човека. Там е бил, така виждате го, че той е с самата униформа, така да се каже, кавички на равин. Той е сефарадски. Сефарадски е равин, да. Между другото, той е изключително добре подготвен и езиково, и познава българския проблем. Сега трябва да ви кажа, че евреите посрещат с изключително недоверие какво ще се случи в България. След освобождението. Да, по време на войната и след освобождението. Каква е причината? Причината е, че в Османската империя те имат всякакви правомощия. Те са призната религия. И са привилегировани в известна степен, да? Дори привилегировани. Солонските, особено евреи, които една кетър. Те си имат, както и патриаршията и нашите екзархи, те също имат признати права като милет, т.е. като народност, а пристига една чужда армия, която не признава техните права. Освен това, сега ако използваме днешния език, в руската армия има много сериозни антиеврейски или антисемитски. Не само в руската армия. Значи, и в руското общество тогава. И не само руското общество, руската дипломация на самия Берлински договор. Някъде около една трета от времето Горчаков трябва да се защитава от английските, така да се каже, атаки над Израели. Какво ще се прави по въпроса с евреите в империята. Налага се Горчаков все пак да каже, да, те имат право на собственост, имат право на религия, но граждански права няма да има. И изведнъж сега, разбирате ли, пристига една армия, чиято държава на практика концентрирала евреите по западната си граница, отнева им правото да имат земя. Малко хора те знаят. С приобщаването на Пълша се увеличават с 5 милиона всъщност евреите в руската империя. Де-факто евреите са изтикани, така да се каже, по западната си граница. Но пък имат депутати. Не, в Русия нямат. Имат представители, те наречените. Значи цяло изследване излезе наскоро. Това е по-късно вече, когато с думата говорим. За 1879 година в Русия няма никакъв изборен орган. В земските комитети няма такива. И те са много притеснени дали ще запазят гражданските права. Но Дондуков, за да преотбие всякакви такива атаки, признава младсинството, подписва едно споразумение за временно. Така и остава това временно. Как ще се управлява израелтянската общност, и в последствие не случайно те нямат проблеми с своята адаптация към страната. Интересното е, че нашия герой е избиран в още едно Велико народно събрание, второто, когато трябва да се гласува режима на пълномощията в Свищов, и той е избран за равина, говорим. За равина, да, той е избран за народен представител в Кубрат. Но умира в Йерусалим, видя. Да, умира в Йерусалим, да. Но интересното е, че е избран от българските турци. Тези избори за Второто Велико народно събрание са много интересни, те са правени от турските. Немирович Данченко в неговите спомени за войната в България, нали, дневник на кореспондента, говори за тая доставачна фирма еврейска, Горвиц Коган, която много лоша поддръжка за армията осигурява. Тотално антисемитски писания има в неговите дневници. Има, трябва да ви кажа, че част от нашите български търговци също са... Стефан Стамбулов е бил към тая фирма за купчик. Те няма къде да бъдат другите. Просто самата руска власт им казва на младите, както им казваме ние политически дейци, вие не можете да бъдете в администрацията, за тях не остава нищо друго, освен да останат или в разузнаването, или да бъдат в тези фирми, които закупуват храната. Да. Имайте предвид, че на практика руската армия се издържа на базата на това, което намира тук. Значи подвоз на провизии и всички други неща от север няма. Съвсем логично
офицерския корпус и фирмите, които са включени, дерат по три кожи. Налага се и Иво Георгиев да пише на български търговци по време на войната. Моля ви, не надувайте толкова, цените се пак не освобождават. Всъщност, неговите търговски агенти са и агенти на руското военно разузнаване по това време тогава. Да, че всички включват. Един Начович, който е най-омразната фигура за руската дипломация в България, е в крайна сметка шефа на военновременната българска разведка. И Паренсов в началото на 20 век, така го хули в мемуарите си срещу Григор Начович, змии и гущи Рибова. Няма как да... Макар, му е бил подчинен, както се казва. Там спор е изключителен. Това е спор, който по-късно пристича от един проблем с българската армия. Колегата Еско Янчев няколко пъти ги показва тези дълбочинни проблеми, защото в крайна сметка дълго време до съединението на практика в България българският княз няма правата си на главнокомандващ, защото военният министър се назначава и офицерите на практика от руски император с клетва към самия руски император и става една двояка управленска немощ в армията и докато в крайна сметка тя не става национален инструмент, трудностите изникват. Първият председател на учредителното събрание, ето го да го покажем, и той казва една знаменита феноменална фраза. Не знам дали ще същата, но той казва: нас не бива само за развала, но не и за наредба. Еми, между другото, доказва се доста често в нашата история, но той има и още една фраза към самия Дондуков. Аз не я визирах, хубаво, ви не освободихте ми сега от вас, хоще не да. За да го каже един човек в неговата длъжност, разбирате колко голямо политическа сила и мощ има. Между другото, той олицетворява със себе си една цяла група народни представители, това така нареченото духовенство, ако мога да го кажа така. Това е висшото духовенство. Той е един от най-добре образованите български духовници. Той е бил ректор на прознаменитата Халкинска, то не е семинария, висша школа на остров Халки, където учат най-висшите представители на първо на патриаршията, но част и от българските бъдещи митрополити. Оттам са фактически и митрополит Симеон Варненски е учил, който е бил ученик, между другото, на Антим I. Григорий Доростово-Червенски също е завършил там. Тоест, това са онова поколение български висши духовници, които имаха всякакъв вид образование. Те знаят по няколко езика, минават през всички стъпки на иерархията, първо в рамките на патриаршията, след това на българската екзархия. И той, например, бих казал, човека, който олицетворява нацията след априлското въстание. Значи, никога не забравяйте, че той не влезе в руството на турската политика след априлското въстание. Той изпраща Марко Балабанов и Драган Цанков на прословутата емисия в Европа като представители на българския народ. И те са приети като такива от всички дипломатически високи представителства в света, като хора, които представляват народа си и неговата църква. Той осигурява финансирането, затова той е свален от езар, заточен, осъден на практика на смърт, разбира се, султана не допуска. На неговото писмо до руските митрополити, които той познава, именно император Александър II за първи път пише думата България. Да се освободи България и неговата резолюция след неговото писмо. Защото когато той е притиснат да освободи и българската екзархия като нея ръководител, трябва да го кажем, той казва и незнамените думи, още една негова мисъл. Парафразираме, разбира се, не точно изказа, ако моето обесване ще доведе до свободата на България, аз тръгна към бесилото. Една много достойна политика, която в крайна сметка се олицетвори. И нещо друго. Никога не забравяйте, че той в голямата криза 85-та, 6-та, 7-та се оказа от най-здравите национални сили. Като видински митрополит, той отказва да напусне Видин, макар че военните му предлагат да го изнесат моментално в румънска територия. Той казва, че където е народа, там ще бъде той до последно. А след свалянето на княз Александър и избора на Фердинанд, той е човека, който тежко болен се качва на кораба до Лом, оттам за Търново, да закълне и Фердинанд. Тоест да не допусне в българската история, как да кажа, по-нататъчна династична криза, и това в най-тежките моменти, когато България е изправена пред буквално военен конфликт с Руската империя, всъщност не буквално, на Варненското пристанище са в крайна сметка акустирали два бойни руски кораба.
Това показва, че той е много неясно къде е неговата роля, неговото място. И ако всички български високо преосвещени водачи бяха като него, Българската православна църква ще да има друг. Тоест, точният човек на точното място в точното време. Човек, значи, ако трябва да бъдем точни, църковното движение се роди, най-естествения водач след Иоанн Макариополски и неговата смърт. Хората доста добре са си са направили, като са го избрали за председател, макар че всъщност той е избран де-факто чрез едно подсещане на края на руския императорски комисар. За първото Велико народно събрание той даже не е избиран. Той е назначен от Дундуков, за да няма дълги спорове. Дуена на депутатите Иларион Ловешки, втора снимка, колеги, да го покажем. Втора снимка Иларион Ловешки. Той е вероятно втория по старшинство, защото единият от по-старите народни представители, аз малко смятам, че там сведения са легендарни, но така пише във вестниците от началото на 20 век, че е роден през 1795. Това е един от гръцките владици от Балчик, гръцките представители, а дядо Варион е роден твърдо 1800 година, т.е. той изкарва целия 19 век, защото почива малко след освобождението 92 вече като Кюстендилски. Той като е... за тия времена 92 години са просто огромна... Той, между другото, дори неговия почерк и неговия подпис и документите, които пише, ги пише с един средновековен или по-точно повече довъзрожденски ръкопис. Те са много интересни, като човек погледне подпис, ще види модерното, по-старото, може да разбере какво образование е имал или къде е учил и по кое време е бил младеж. Един от полиглотите Димитър Пашков, за който пишете третата снимка да пуснем, да, който много богат и завършва в пълна мизерия. Много интересна протуберанс такъв на биографията му. Той е Пашков, за него говорим, само да го... той не умира в мизерия. Умира в мизерия Балкански. На практика Никола Балкански, този е един от предприемачите, които в модерна България прави много неща. Той е единственият човек от процеса на Василевски, който не казва нито дума. Той е заедно с Поп Луканов, са двамата, които са заточени в Диарбекир до живот. И най-интересното, че и там правят сдружение с великия поп Минчо Кънчев, който е известен на нас историците като най-великия поп в българското възрожденско революционно движение, правят сдружение за угояване на добитък за Виенския пазар. И успяват да избегат от там, между другото мисля, че той бяга с паспорта на Бенковски. Поляк, който по-късно е използван от един друг човек. Пашков по-късно е 8 пъти народен представител, мисля, стига до заместник-председател на парламента, виден стамбуловис и накрая той строи железопътната линия Борущица-Стара Загора. До такава степен успява да натрупа... Това в края на 19-ти век? И началото на 20-ти. Това свързано ли е с банка Париба и у нея... Не, това си е държавната поръчка за строителство на железопътните линии, тогава те така се дават. Когато държавата реши, че се строи даден част от определена железопътна линия, тя обявява търг, който ще предприемач, ще спечели и трябва да влезе в определените пари. Между другото, Пашков загива в автомобилна катастрофа. А, точно така, 20-те години беше. 20-те години, другите беше. Който беше богат и беше... За Никола Балкански. Никола човека, Балкански, който издържа Левски. Извинявам се, Георги Раковски. Точно така, Никола Балкански. Той е изключително също фигура. Виден търговец на овце, вълна и месо. Те всичките мизерия, започват, така се каже, търговията с овцете и вълната и месото. Логично, това е основното продукция. Обаче интересно, че той е бил в... сега, ето, спасява архива на Раковски. Да, той спасява архива на Раковски. Да, той е човека, който издържа Раковски. Някъде забелязах, че Раковски в един момент е бил нещо като агент на турските войски 70-те години. Не 70-те, по време на Кримската война. На Кримската война, точно също така. Време, да. Двамата с Стефан Рускоберон, той е също народен представител, Стефан Берон, се оказват заточени по този повод, че турците ги пък подозират шпионаж на Русия. На Русия. Доколко е вярно това, че Раковски, предвид на това, че е готвил женитба с една дъщеря на турски високопоставен, е бил готов да приеме и исляма? Ами казва, че той имал там 3 години деревишество. Биографията на Раковски, този образ безподобен, както казваше мисля дядо Вазов, още не се познават българите.
А той е човека, който изниква от всякъде. Като тръгнаха тези биографии да ги търся, особено това поколение, което е родено преди 50-те години, средата на 40-те, да. Повярвайте ми, няма човек, който да не е обвързан от някъде по някакъв начин с Раковски. Той извира просто като... като някаква вълшебна пръчица. Той явно е познавал всичко, що каквото може да се познава в българската интелигенция и горе-долу знае на всеки добрите и лошите черти, а той неоспорим е водач. Значи те постоянно кореспондират с него, кореят планове, разпространяват вестника, му пишат на Дунавски, за Дунавски левет. Повече, има хора, които участват и в двете му завери в брилските бунтови 40-те години. Да, при това ниво на комуникации и на кореспонденция огромна енергия е трябвало, за да може има, да поддържаш... Значи, но никога не, под, да. Не подценявайте империите. Османската империя има една сравнително добра поща и добра средства за комуникация. Аз бях изненадан, когато писмо от Раковски, изпратено в понеделник от Белград, тогава винаги пишат откъде е, на коя дата е пратено писмото, от който го завежда датата, на който го е получил. Изпратено в понеделник, в петък е отворено в Варна. Аз не съм сигурен, че българските пощи в момента днес биха, българските държавни пощи биха прехвърлили писмо от Белград до Варна толкова бързо. Това, разбира се, в шегата, кръга на шегата, ма не толкова. Иванчо Хаджипенчович, дайте го, колеги, четвърта снимка, да го видим. Човека, който участва в съдебния процес. Иванчо, да, значи вижте, да. Че ако има български аристократ, защото за мен хаджийството, това е българската аристократия. Mm-hmm. Аристокрация, т.е. хората, които са ходили до Божия гроб, имали със средства, сили и възможности, той е единственият, който на една снимка се е записал три пъти. Хаджи Иванчо, Хаджи Величков, Хаджи Пенчевич. Сега, понеже наближава края на втора част, аз ще, ще ви кажа и на зрителите, разбира се, ще сетите, че в новата ни история има един единствен човек, който, бидейки премиер и външен министър, предложи себе си за дипломат. И в момента дори е дипломат. Но в третата част ще кажа случая при него, защото сме на края на втората част и да не пресрочвам времето. Край на втора част на предаването, новините по ТВ Европа и Радио Европа, новините сега. И веднага след това продължаваме с трета част.